Здравейте, приятели! Добро дошли в специалното видео в Vlogmas. Днес с нами има рожден ден и за това... Happy birthday to me! За върха на Фаболеда решихме да снимаме реакция на песента на Тита Антилопа, която е набрала популярност доста бързо и едно ме е едно от песните, които са набрали популярност. Ако не се чува, може да сложа съборите, приятели, линк по-долу към песента. Е, кой я не е чувал? Антилопа, сега хора. Ще я чуете. Дисплея. Само дисплей съм научила. Не, между другото, ако трябва сме честни, аз половината тази песен я знам. Даже да не кажа голяма дума е цялата. Сега ще я пуснем. На лаптоп я пускаме. На Lenovo. За сега ще намалим и след това, като я пуснем, ще увеличим YouTube. Сестра ми каза, говорим аз една за добър. Въобще не ти казвам това. Ще видиш след видео. Антилопа. Ще пусна да видим какво толкова има в този антилопа. Аз не мога да виждам, за да реагирам на видеото, но ще реагирам на текста. Ще я пуснем. Той е намален. Опа! Ти, да, ти, да. Ето го. А, какво си? Ако искаш ми измите ли? Само че няма ли малко. Доближи ги до компютъра, за да чуят песента. Започва малко... Просто... И Марини... Реагира де? Ми... Натар... Колко време? Трябва да гледаш докато... Трябва да реагираш докато гледаш. Две тити. Колко са сте зайче? Не е толкова хубава песента. Тита не е хубаво облечена. А знаете ли на Тита как е истинското им? Не, не знам. Знаеш как е истинското им? Да ти кажа? Не знам, не. Аз ще кажа на твоите приятели. Кажи им. Христи Анна. Хрисинка. Не е толкова хубаво. Ето, ми харесва дупа, не е. Натам не ми харесва вече. Ама реагирай. Е, какво да реагирам, бе, човек? Ти си гледал, но нали да реагираме? Не съм я гледал. Вода, вода, вода. Това е мама. Какво да реагирам? Трябваше гледай да реагира. Мама, може да взема гледай да реагирам на ти? Той бе кирш съм. Чакаш. Аз ще я сега си гледам. Ако искаш ми гледам? Това е така. Ти снимаш ме доста. Да, мама. Много спри тоя клип. Ей, нищо? Спри го, бег на някакво. Не, не ми светна. Ето вижте и Грейс, аз ще реагира с нас. Какво гледате на нещата? Да, да, реагираме. Тита. И снимаме. Я ми светна ги една така. Тита ще виж като запалки. И там ли сме, и там ли сме. Грей, нали реагираш? Много. Много е грозно, нали? Много лохо бе има. Просто тигър или лохо, верно, не мога да ги разпознай как е. Как всичко те напишеш, ще грозно ли? Вижте, Грейс и той реагира.
Охо, това е много колеги. Ела пригодава. Има паржово, сурово, иу! Чук ама за месо. Ли? Те виждат ли? Видето. Еми, покажи им. Чакай да. Ой, ой. Свърши. Както виждате, на гай песента и за филма хареса. Да, наистина. Също в този клип ще реагираме на Тита и на... Чакай да видим на кой беше. На Грей не иска повече да реагира. На Тита и на... И пак на Тита, но на Тита всичките песни ще реагираме. Сега ще пуснем на Тита Късай. Добре. Кисай ще Гиго. А просто след нея би трябвало да е. Не, защото. Аз съм... На Тита пародията ли искаш да реагираме или на Тита песен? Не, истинската песен. Грей не иска да реагира на Тита. Бен, късай. На Грей не му харесва на Тита песните, не иска да реагира. Грей искаше да реагираме на Сузанита. И, верно! Айде да реагираме. Добра ли, Надим, слушаме Тита сега. Ама показвам видеото. Не знам как. Това да се убива. Гиго, реагираме. Не играем. Ми на мен не ми харесва. Добре, няма да я бъдем. Ама Грей, моля те, не си, да. Не си на спа, Грей, моля те. Ти си на... Грей, стани. Ох, Грей. Ще те ударя, момче. И аз се... Ето, ти си на реакция, не си на... Грей, не си се верно късай. Иска да си легне, остави го. Не искаш ли да реагираме на кака Тита? Не искаш ли да реагираме? О, Сузаните има нова песен, хора! Хайде да реагираме! С Сузаните Крум! Уу, доста кън! Добрежи ги да чуват. Започна да хъва тези. Малко ми бие на кюрчик. Какво дават? Грей, я виж това какичка тук. Бай, барабана, Грейчо! Чакай, Гиго, да видим дали ще я гледа. Не е лошо, ама текста е лехо. Не, мелодията е лошо. Грито ли е харесва. Защо, момче, защо? Гиго, пусни го, може би не му се реагира вече. А, той си да се сложи лапичката на мене, добре. Мох идея, мох идея. Какъв ли той е барабан? А, в Инстаграм. Грей, ти ще бараш ли барабан? Ей, това тук е много смешно, дете. Ей, това. Това е 4 минути и 4 секунди. На мен не ми харесва парчинката. Не ми харесва Крум как пе. Мелодията не ми е повече на кюрчек. Дай за мен. Ама Грей, ти не си на спа. Погледи го как си служил. Гиго, може би иска да слиза, остави го. Ама не искам така да лежи, искам да го вижда от хората. Грей, стани какичко. Хайде слънчите. Тига, Грей. Не е хубаво, не. Ако искате да реагираме на друга песен, напишете в коментарите. И ще реагираме на Сузанита отново, а... Коя е обладана ли? Обладана ли ще струва? Е, Грей ще реагира и той. И той е песен от Мортали. И Грей обича обладана ли ще се струва? Той даже я пее. Вие знаете ли? Бе, Грей, дай.
Грей, я пей Обладанти. Я чакай го Обладан, да пеем. Не, Грей ще пеем. Ева да пеем как Обладанти. Ето, видяхте ли? Ева така момче. Какво момче? О, иска да слиза, може би. Искаш ли да слизаш? Искаш ли да слизаш? Ох, не, моля те. Съзните пречи на извънземни. Така написам в интернет, де. Да. В YouTube. Айде грея да слизаш. Ага, ето го. Да айде грея да реагираме. Баце Пешо, пущай бита. Не, това не е. Не, това му въбиш. Ау, любика. Нещо. Може да се не. Ето я. Ето я ще ти го. Грей, моля те. Като вълци. Между друга аз съм... Аз започвам малко страшно. Първият куплен. И не е хубаво, защото тя игра турк. А е насама на 14 години хора, тя колко се страми. Грей се изправи, обаче като че та песен. Грей, я виж тая какичка, Грей. Стига, остави го сам да види момичето. Не! Такови го на компютъра да пише. Ама макни и реагираме на пен. Ми го са и малко е. Това е ужасно. Тихо, Грей. Не иска да реагира, остави го. А, че покашника е скъсана, между другото сте видяли. Ето. Да. Да, бачи, аз призна малко. Искам да ви кажа, че в едно интервю, което гледах на Сухините и семейството да, и казаха, че няма нищо срамно в песента и... Хора, какво е срамното показа с... Опа! Какво е не срамното показа среден пръст? Не само на 14, срами на 14 хора. Аз съм на 13. Ама почваш че 13, моля ти се. Е, да. Реагираме на Сузи. И Грей на 14, нали Грей? И ако сте забелязали, черговешника е скъсани към среден пръст. Окей. Айде Грей. Аги го пусни тоя грешка, ще попречка. А кой той, който песне? И пен, някакъв каска или как се нарича? А кой той, който песне? Каска. Каската. Така се казва този дет песне? Да. Мамо, бих си мисли. Мама каза, че е луда. Та, един път да реагираме с мама на... Въпреки, че Орхан Морат е приятел на мама им път. И да, и аз съм го виждала като малка. Не, на живо малко така. А гребе целува и изобщо ми не е хубаво, повярвам. На мен. Мен се опитва тук да мога да речко съм остатък. Ето, тук това е много готино. Пе е хубаво иначе студента. Искам да ви кажа, че хубавото при нея е, че тя сама се събирала парите за видеото, т.е. тя се е намерила режисьори, хора, които да участват. Сама си... Дай си лапата, момче. Ама, защо ме охапва? Пусни го, сестра. Ама, той ме хапе. Започва страшно, с вълци и свършва страшно. Остави го, пусни го. Ема той не иска да реагира вече. Бери ми, що суви сузани, че то може да не. Какво? Ние нищо не говорим. Викаме на Грей. Ма виж колко хубаво пее. Нали, Грей? Ууу, чак му туди стига. Е, това е страшното в нея. Браво се. И да, хора, това ще е всички от нас. Добре, да ще реагираме на Фики и ще приключим. Тук има някаква реклама. Ще реагираме на Фики за последно и ще свършим видеото. Е, това е на Грей песента. Изправи го, изправи го. Той обича тази песен. Грей, айди, Како. Това е Фики.
Патен си каза песента. Патен. Не, гей. Добре, добре. Не го изобщо май не му хай. Иди долу. Долу ли че? Долу. Иди долу. Това е страшно, че при по-фок песен е смесено, шо и народна съм. Грей. Гил, гледай видео. Имайте предвид, че патето и е на ок. Патето, че го гриш да набия. Какво беше? Става въпрос за един и същи човек. Когато отидем на село, ще реагираме с прабаба ни, която се казва баба ни. Как казва Димитрина? Айде гледай. Долу, долу, момче. Момче, долу. Чиха, стига, момче, престани. Пусни го, Гил, завинвай от кой е долу, че не пречи така. Моля те, кой го дали мне? Добре, добре. Ох! Реагираме, а то ме хапи. Гига, моля те. Той ти казваме. Единственото странно в тази песен е, че по-колко е народната музика с смесени в едно. Моля те, пусни го долу, защото ме знам. Гледай, моля те. Гига, стани. Я виж, я не, моля те, престани ми ще видим. Ще му пуснем кучета, приятел. Добре, да съм тая най-съща. Не, остави тук да реагираме на гадите сега. Тук като народна песен. Първоначално аз като я чух, помих, че е народна. Грей, моля те, какво искаш? Иска да слиза сестра. Той ми лопа за дрехата. Стани, пусни го. Хора, ще приключим, защото Грей ме хапи много гадно. Не, не, ще му пуснем кучета. Виж, Грей, виж кучетата, виж. Нищо не съм ти видела. Грей, ти си много глупа. Много зле ме ухапа. А, спирайте се. Я виж тук кучето. Хайде сега да приключваме видеото. Няма на какво да правим реакция, остави го. Ох, това ти! Ми да, аз там. Да, хора, реагирахме на няколко песни. Може би реакциите ни не бяха сполучливи, но най-готиното беше на Тита в песента, че се пееше за дисплей и панел. А каква си, антилоп? Газел, ще ти пръсна дисплея и панела. Сега съм обаче... От 1 до 10 да оценим всички песни. Първо на Титан Тиота Газела се оценявам 9 и 4 пети. Айде и 5 четвърти. Какво е това 5 четвърти, бе? Страми, от 1 до 10. На Тита, на песната давам 5, не повече. На коя Тита? На коя песен? Къса и антилопа, или Газела там. Добре, аз давам... На къса и давам. Аз давам 4,5. На къса и давам единица. Накъс ми давам петица, защото ми десетка, не, ама на Сузнита давам, седмица давам четворка. На Сузнита. На песента, защото те е хубаво. Четворка и мелодията и гордо. Добре, хай, че ти дам осмица. На Сузаните и Крум давам нула. Не, не да. Нула. Аз давам едно. Давам четворка на Сузаните и на Крум на песента. Аз давам и на Фики на Патенца давам 10. 7. А защо се даваш 7? А на кучетата давам 7. На кучетата давам 0. Защото Грей не иска да реагира и ме охапа много. Добре. И да, хора, това ще е всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако това е така, не забравяйте да го покажете. Като се абонирате за канала. Я покажи как е палец на горе, да видиш ли го научила. Ето така е палец. И... преди показваше така. Така, се абонирайте. Дайте ето това, приятели. Мими, виж, преди ето това показваше ти.
Да, ама не те давайте издавам палец надолу, давайте нагоре. Ако не ви харесва видеото, просто го попуснете без да давате палец нагоре. Просто напишете коментар отдолу, за да знам мнението и дали това ви харесва. А сега ще приключвам, защото е късно, трябва да успея да кача видеото. Обичам ви. И сега ще не можете много как се качва. И ще се видим. Чао! Обичаме ви. Пуш!